Добър вечер! Тази нощ ще се заоблачи и ще започне да превалява сняг. В северо-западните райони ще превали слаб дъжд и ще се образуват поледици. Минималните температури ще са между минус 9 и минус 4 градуса. Утре преди обяд на места в Южна и в Източна България ще има превалявания, които постепенно ще спрат. Ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 0 и 9 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Планините ще духа силен и бурен вятър. Очакват се снеговалежи, които през деня постепенно ще спрат. Дневната температура на 2000 метра ще е около минус 4 градуса. В Централна Европа температурите слабо ще се понижат. В Източна Европа и на Балканския полуостров ще се затопли. Утре на Балканите ще има валежи над източните райони от полуострова от сняг, над централните от дъжд. Облачно с валежи от дъжд ще бъде над британските острови. До вечерта сняг ще завали и над северните и западните райони от Европейска Русия. Над по-голямата част от Западна Европа, Пиренейския и Апенинския полуострови ще бъде предимно слънчево. У нас през следващите дни повишението на температурите ще продължи и снежната покривка в равнините постепенно ще се топи. До петък валежи не се очакват. В петък облачността ще се увеличи и при вечер на места ще превали слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!